Добре дошли в новия канал. Създадохме го току-що. Решихме да качваме клипчета. Не знам, може и да са ви интересни, може и да не са, ако изобщо някой гледа. Аз съм сигурен, че всички ще го гледате. Ето там се смее. И ние сме тук тримата. Живеем в Лондон. Аз ще да кажа, че ние сме в Лутън, обаче чат-пат в Лондон. Като вземем парата. Има една мадама стюардеса, тя няма да иска да я качвам тук сега да снимам нея. И общо взето не знам даже какво ще да ви казвам. Дойдохме в Лондон. Обикаляме. Това е петия клип, който пробвам да направя и ето... Аз не съм отзвънчил. И той само прекъсва. Само прекъсва, не мога да се направи клип. Дойдохме в някаква сладкарница да хапнем малко палачинки и тортичка. Судин кафенце с пастичка. И купихме, не знам вие, J-Max. TK Max. TK. Same shit, бе. И ще ходиме сега... На къде ще ходиме? Добре, ще се включим след малко и ще ви кажем на къде ще ходим. И да ви покажа. Слушай, къде ще ходим? Да им кажа на легендите. Оп, ето тича, цак. Така. Решихме ли го? Къде ще ходим? Здравейте, това е новия канал, абонирайте се за Васко, лайк, сабскрайб, удръж камбанката, мръсно мощно. Легенди, сега отивам да сеем картофи. Беше картофи. Ти ся картофи днес, как беше? Чудесно беше, да сееш картофи. Трябваше да ходи сутринта да сеи картофи. Какво да го правиш? Добре, ще се включа след малко да ви кажа на къде отивам.